Заповядайте! Днес ви представям един уникален 4-стаен апартамент с обща застроена площ от 150 квадратни метра. Както виждате, тук са първите две спални. Тази е голямата родителска спалня. Тук е със северно изложение, като има общ излаз и от съседната спалня, която отново е със северно изложение. Просторна тераса пред двете помещения. Насам имаме също така луксозна баня с изключително интересни опънати тавани. Тук в съседство имаме отделна тоалетна, отново с опънати тавани. Тук имаме мокро помещение и една малка всекидневна от 50 квадрата. Тук е предвиден да бъде кухненския бокс. Доста голяма и просторна. Има място дори и за билярдна маса. Тук също имаме още една спалня, която е подходяща да я обособите или за спалня, или за офис, а може би собствен фитнес. В всяка стая са монтирани климатици от висок клас на марката Gree, които гарантират през всички сезони комфорт в този просторен имот. Заповядайте на оглед!